Македония, в Северна Македония, в глух коловоз ли е след изборите? Македония, тя отдавна е в глух коловоз, но това, което наблюдавахме последните 2-3 години, тази ескалация на антибългаризъм, тази засилваща се репресия, включително с приемане на репресивни закони срещу българите в Македония, се дължи на два фактора. Първият фактор е, че външни сили на България и прави държави, които наричат себе си наши съюзници, като Съединените щати, Великобритания, имат интерес да създадат едно свое много сериозно присъствие в региона на Македония, Косово и Албания. Аз, между другото, написах една статия, скоро излезе в списание Геополитика по този въпрос. Само, че това изискваше Македония да бъде вкарана в Европейския съюз. И натиска срещу България беше именно от тези наши партньорски държави. България да клекне и да се съгласи да пусне Македония. Когато ние бяхме на власт до май 2021 година, това не се случваше благодарение само и единствено на присъствието на ВМРО и на Обединени патриоти в правителството, защото ни казвахме не. Клекна ли българското правителство, подаваме оставка и правителството пада. Само, че този антибългаризъм, тази агресивност от страна на Скопие спрямо България, се дължи първо на окуражаванията, които те получаваха от страна на някои държави, наши партньорки, което показва, че те не ни броят за истински партньори. И второ, на липсата на българска държавна национална политика. Защото помните, че още първото правителство на Кирил Петков, казах го не кой да е, а с тогавашния външен министър, води една двойна политика. Политиката на външно министерство и политиката на Кирил Петков и неговия кабинет. Да се продадат българските национални интереси и България да се съгласи. Аз съм бил свидетел, лично, когато Кирил Петков беше в Битоля, как натискаше лидерите на българските организации да спрат да се оплакват от Скопие и да го подкрепят в неговата идея да пуснем Македония да започне преговори без условия. Аз съм свидетел на това. Това е национално предателство и тези хора са национални предатели. Когато в Скопие получиха кораж от някои посолства на наши държави, на държави наши партньорки и видяха, че българските политици са свалени гащи и ще отстъпят, станаха агресивни. Защо добре, казвам някои наши, някои могат да ме критикуват, че критикувам наши държави партньорки. Ще ви го кажа просто. Американската посланичка миналата година в Скопие каза следното нещо. Риториката на България по отношение на Македония много прилича на риториката на Путин спрямо Украина. Това нещо веднага започнаха да го повтарят македонските политици и македонския биш вече президент Пендаровски. И затова на тези избори, да се върнем на тях, кампанията и на двете основни партии, ДПМН и социалистите, беше антибългарска риторика. Обясняваха как те няма да спазят договора, няма да спазят споразумението за признаването на българите в Конституцията и най-нахалното беше на другия ден, още вчера сутринта, новоизбраната македонска президентка Силяновска заяви, че България трябва да признае македонско малцинство в България. При положение, че има подписан договор от 1 август 2017 година между двете страни, България и Македония, в който договор изрично е записано, че Република Северна Македония няма нито териториални, нито малцинствени претенции към България. Извинявайте, тази нагла политика, която Скопие води, е едно джудже. Икономическо, военно и политическо джудже, раздробено между албанци, мисиомани и българи, половината от които се пишат македонци, се дължи на два фактора. Трябва да го кажем ясно. На подкрепата, която получават от някои наши партньори, не знам, може би в кавички партньори, и от безгръбначното поведение на българските политици. Така че не е луд той, който еде баницата, както казва българския народ. Не са виновни толкова скопските политици, а са виновни нашите политици, които с поведението си им показаха, че ние ще отстъпваме, ще клякаме и ще се молиме. А помните ли да има такива случки и такива изказвания в периода 2017-2021 година? Не. Защото с темата Македония се занимавах аз. Добре, и тогава на Заев му беше казано. Един единствен случай, ако има, слагаме вето. На случай на репресии спрямо българи. Напротив, тогава дори се разрешиха създаването на българските организации, цар Борис III в Охрид, Иван Михайлов, Битоля. Почнаха едни културни активности. Българите се чувстваха свободни.
или по-свободни. Означава ли това, че някои партии сега в изборите трябва да издигнат това като своя кауза и да поведат една политика с натиск върху управляващите? Защото се сещам за... Бисмарк беше казал на времето, че държавите се делят на хищници и на проститутки. Ами друго поведение може да бъде... За съжаление, не знам дали мога да използвам нецензурни думи. Той прав, Бисмарк така е казал. България определено не е хищник, а по темата с Македония и усвояване на своите национални интереси трябва да бъде хищник. За съжаление, не са и проститутки. Знаете ли защо не са? Защото на проститутката и плащаш накрая. Ползваш, но и плащаш. Нашите политици се държат като улични с К е думата, но не проститутки. Проститутката получава заплащане за услугата, която предоставя. Нашите политици се държат като такива, които си предоставят задните части безплатно. Думата е започва с буквичката К. Те не са проститутки. Добре, ще проведе ли ВМРО в предизборната кампания целенасочена политика за информиране на населението, за какви мерки трябва да се вземат, за натиск върху правителството? Ние не сме го спирали това. Ние бяхме инициатора на говоря ВМРО, и аз като министър, и моя колега Валери Симеонов като министър, и депутатите в парламента бяхме инициатори на това да се изработи една рамкова позиция от октомври 2019 година. Тая рамкова позиция беше записано всичко, което трябва да се каже. Отказ от териториални претенции, отказ от претенции за малцинства, спиране на фалшификациите на българската история, промяна на учебната система и най-вече учебниците по история, които насаждат антибългаризъм, спиране на езика на омразата. Всичко това нещо, компенсации, финансови компенсации, обезщетения на репресираните, само заради това, че са били българи в целия този период от няколко десетилетия. Всичко това беше гласувано от българското правителство и беше гласувано и от българския парламент. Ако помните, аз бях човека, който го представи на парламента, устояваше го в парламента и чест прави на тогавашния български парламент, за разлика от сегашните майкопродавци, че тогавашния български парламент гласува тази рамкова позиция единодушно. Нито един против, нито един въздържал се. Да, сега обаче ние документите ги имаме. Тоест това, което трябва да се каже, ние сме го написали и сме го вкарали като държавна политика. Само че българските управляващи от времето на Кирил Петков и с глобката на сам, те 3 години, на практика не се съобразяват с тези документи. Не се съобразяват с решения взети от парламента. Не се съобразяват с решения гласувани от българското правителство. Предишното, нашето правителство, но те не ги изпълняват. Това трябва да е нашата позиция. Нека призовем зрителите да питат кандидатите в европейските листи по този въпрос. Какво мислят, каква позиция ще държат в Европейския парламент и ако ние получат, да размислят. Ами нали помните каква позиция вземаше и Елена Йончева, която беше уж от опозицията БСП? ДПС. Кючук, техният депутат Кючук, беше автор на доклада, според който България трябва да бъде пренебрегната. Български, да, български гражданин, не етнически българин, Кючук, но е български евродепутат, български гражданин, работеше срещу България. Не случайно го направиха доктор хонорис кауза на Скопския университет, чете лекции, получава хонорари, имам предвид, в Скопие. Най-вероятно не само от Скопие, от всички тези соросоидни структури, на които тези принадлежат. А какво направи Радан Кънев като евродепутат? Всички тези хора, с изключение на двамата евродепутати от ВМРО, Ангел Джабаски и Слабаков, и не трябва да пропускаме Андрей Ковачев, евродепутата, всички останали малко или много се услушваха, ушумоляваха, отсъстваха на важни гласувания в Европарламента или по комисиите, когато трябваше да защитава български интерес.